Добре Димитров Добре, или по-известен като Дядо Добре, е образ на милосърдието, добротата и смирението. Известен е сред хората като просек, който живее изключително скромно и бедно. Преди много години дарява всичките си имоти на църкви. С милостината, която събира от хората, реставрира православни храмове и манастири. Помага на нуждаещи се и сиропиталища. Считане от мнозина за изключително духовен пример на нашето време. Просека, чийто начин на живот го превърна в светец. Добре Добрев е роден на 20 юли 1914 година в малкото китно село Байлово в близост до София. Той е най-малкият от четирите деца в семейството на Димитър и Екатерина Добреви. Родителите му се венчават на 3 декември 1906 година. През 1916 година баща му Димитър е тежко ранен по време на Първата световна война, а дни по-късно умира от раните си в Плевенска болница. Едва 2 годишен, Добре и сестрите му остават полусираци. Като единствен мъж в семейството, на невръстния Добре се пада нелеката задача да се грижи за нуждите на цялото си семейство. Още от крехка възраст работи усилено на полето. През 1930 година, 17-годишният тогава Добре постъпва на служба при царското семейство като личен телохранител на цар Борис III. До края на Втората световна война сержант Добре Добрев служи предано на страната си. Пред очите му умират другари, вижда разрухата, която причинява войната, но от другата страна среща надеждата и Божието избавление. Unsere erste Station führte uns in die Vereinigten Staaten, nach Portland, zu einer Buchautorin und in meinen Augen zu einer humanitären Aktivistin, Jan Baisley. Hatte über mehrere Jahre eine sehr enge Freundschaft zu Dobre Dobrev aufgebaut und hatte einen historischen Roman über Bulgarien, den König und Dobre Dobrev geschrieben, der mit dem begehrten Christie Award ausgezeichnet wurde. Gleichzeitig ist diese beeindruckende Frau ein Teil der Organisation All God's Children, die über 3000 Waisenkinder zu einem neuen Zuhause verholfen hat. Well, it's really kind of an amazing story. I traveled just for a normal trip to Bulgaria in May of 1996, and our doctor met me at the airport and he says, "Oh my dear, you've come at the most perfect time. Our king's coming back after being exiled for 50 years. It was amazing to see the king come back to Bulgaria. I saw Dobre way far off, one other moment in the crowd, and when King Simeon came down the street, throngs of people, bells ringing, it was really an amazing moment. All of a sudden, just in the crowd, I saw this man. And he immediately caught my attention. He was dressed like a shepherd, but it wasn't what he had on as much as it was the expression on his face. He was in the middle of that crowd with people teeming around him, and yet he was this solitary figure who was part of it, but apart from it. I really would like to take a picture of that man, if he would allow me to. I didn't even feel that I had an invitation to take a picture because I just felt something when I looked at his face, like he really was someone set apart. Then he motioned me to come over. He allowed me to take a picture, more than one.
He took my hand and he just kind of bowed his head a little bit. And I said, thank you. And then the crowd just kind of swarmed around us again and he was like gone. Него го възприемам като човек, който е разбрал за суетата на света. Човек, който живее своята вяра простичко, съвсем елементарно, но съм готов на такъв човек да се поклоня, да целуна ръка, защото той е един пример за смирение на мнозина, дори на нас самите архиереи. За него би го определил като човек, който живее в този свят, но не от този свят. Да бъдеш истински последовател си иска много търпение и постоянство. Според мен да бъдеш във всяко едно призвание, трябва да го покажеш с постоянството. Ich glaube, es gibt ganz selten Menschen, die so sind wie Diardo Dobry. Diese Art von Menschen folgen einer Mission und folgen ihr uneingeschränkt und unwiderruflich. Er lebte in einem kleinen Zimmer, schlief auf den Fußboden, spendete ausnahmslos alles Geld, was er besaß, und half Menschen. Er führt eigentlich ein Leben eines Heiligen in völliger Demut. Трябва да разбирате православието, за да ви е ясно какво прави Диардо Добри. Просто нашата вяра е такава. Тя е различна от протестанти и от католиците. Бай Добри изпълнява правилата на православието. Не трупайте богатства на земята, дето крадец ги подкопава и молец ги яде. Апостол каза, една жена е пуснала само 2 стотинки в каста. Вика, тя даде повече от най-богатия, че 2 стотинки за нея са много. Няма претенцията, че прави нещо. Доколкото аз съм го виждал, не търси парадност, не търси да обяснява какво прави. Той го прави, защото нещо го е предизвикало или в някакъв момент от живота си е получил някакъв зов и го следва. This was really an amazing day. I said it for two reasons, really. I got to see a king return, but I also saw another man, a shepherd. I said, next time I come back, I want to find this man. And so that's how I met Dobry without really meeting him. Добър ден на всички. За първи път съм пред камера. Искам да ви се представя. Богдана Добрева Димитрова съм. Родена съм в Байло, Софийско. Ние сме 4 деца. 2 брати и 2 сестри. Аз съм една от най-малките. А сестра ми и големия ми брат всъщност са имали така по-голямо притеснение по времето на отсъствието на моя баща. Тогава е било ТКЗС-то и те са работили и са помагали на майка ми. А пък баба ми е оставала вкъщи, за да гледа по къщнината. Бог ми каза, Божната майка ми каза. Плануваме един манастир и родиеме на този манастир, ама видох, че нема флайбия там. И после една жена, така път изложени дреши, като моите, и моята жена при ней. Викам, каква е тази жена, какво е името? Тя вика, името е Мария. И тогава ценувах манастир. Манастир е и ми се показва тя така, да давам пари. Не е задължително дори да беседваш с дядо Добри. Достатъчно е само да го видиш. Достатъчно е да срещнеш неговия поглед, който е изпълнен с много чистота и вяра в Бога. Достатъчно е да видиш неговата протегната десница, която събира, тя не проси, а тя събира дарения за всички църкви по цяла България. Така че за мен човекът, който е променил по време на войната своето сърце, е един достоен пример. Аз съм най-малкият внук от всичките и по някакво стечение на обстоятелствата, щастливо, съм оцелил моментите, които дядо ми си е бил в къщи.
внуците, които сме 9, всичките сме възпитани да бъдем честни и почтени хора. Това до някаква част е допринесло и дядо ми. Естествено ми баба ми не мога да е нашето тя основния мотор на всичко беше. Той е избрал светският начин, който да бъде един отдал живота си на Бога и изцяло, да има изцяло време да бъде полезен, защото неговото семейство, макар оставяйки своето първоначално семейство, неговото семейство е и цялата църква и всички човеци, които той приобщава със своят ярък пример. Така че семейството е в чисто религиозен аспект е много повече извън разбирането на гражданският. На 7 години бях, когато майка ми ме заведе в манастира на Драгалевци. Баща ми беше там послушник, отглеждаше животни и постоя много малко при нас и си тръгна. Не гледайте тебе и сега. Ти, Бог не вене, оставя некога и без тебе. Е, какво си ти зе, може да оставя и без тебе. Зарши, зарши. Защото ти дълбоко мислиш за Бога и ти е повече за Бога. А семейството ни лаже. Измамата ни лаже, туриш към семейството и забравиш Бог. Като не носите да веш играчи, то забравиш. Та не бойте се, че видява Бог, то е за вечно всичко. Всичко е да мислите за Бога. Той каза, че най-важното е да дадеш любовта към Бог. Това е най-важно. Така ме е възпитавал, когато е бил при нас. Катерина. Да, твоята майка. Моята. Да, да. Катерина. Катерина. Да, да. Ага, най Майка ти се казваше Катерина, нали? Ага, Катерина. Я съм остал на 2 години без баща. Война пък съм баща ми е лъбовик тогава. И майка ми с 4 деца ни е гледава. С ралото, с едно дърво, дървено рало, работя на земята. Той всъщност не беше в Байлово, когато майка му почина. Ние не знаехме точно в кой е манастир, за да му се обадиме. И тая е причината да погребем баба ми без него. Когато почна да се разбира, че той събира пари за църкви, почнаха да се намират хора, които смятат, че в тая къщичка той събира и държи някакви несметни богатства. Няколко пъти разбиваха къщичката, стената разбиха, влязаха оттам. Естествено нищо. Остана само с уплах, защото дядо ми го преживяваше много сериозно. Метейки в къщичката му, аз намирам 20 стотинки или 10 стотинки или 1 лев и ги слагам в една кутия от риба. А той ми е казал винаги още, когато почна да събира парите. Богдана, тези пари са страшни. Никога да не си посегнала. Пред храма го казвам, Божия дом, никога да не си посегнала. Ако имаш, дай. Но няма да вземеш, защото вика, те носят много нещастия.
I went back to Bulgaria a second time. And when I went, I said to Doc, what I really need to do is I need to find Dobry. But I didn't know his name was Dobry. I said, I need to find that man. I said, we don't have a name, but he says, you have the picture. I said, I do. So we got in the car one day and he drove to a village south and just picked it out of the blue and got out of the car. I was sitting in the car. He took the picture, went to the first door, knocked on the door. The man shook his head and I'm thinking, we'll never find him. And at the second door, the man starts pointing and he's talking and Doc's smiling and he says goodbye and then he comes into the car and he says his name is Dobry and he lives in Bailovo and we're not that far. Я се помолих за нея, моли се, предаде ми се от нея, от Америка. Село Байлово е место, където винаги се е развивало най-много духовността, с това е известно, така и в днешно време. И ние в момента се намираме в духовния център на селото, храма Свети Свети Кирил и Методи. На Байловската църква Дядо Добри е помогнал. Вие виждате, че този храм, нали, е храм, що годе в добро състояние. Той е помогнал за ремонта му както вътре, така на покрива в храма. Дядо Добри си е байловчанин, той си е родом от тук, от това място. Бил е един от видните байловчани, много работлив човек, имал е голямо стадо и в един момент от живота си решава да посвети останалата част на своя живот изцяло на Бога и на това да възстановява православни храмове, което не е случайно, защото в днешно време ние виждаме, че живеем в един материализъм, където хората забързани в своя живот и ежедневие изобщо не мислиме за духовността и за това какво става с нас. Той четеше страшно много, до 3 часа през нощта четеше. На село бяха просто кабел и фасунка. И той увиваше един вестник, вързваше го отгоре и си правеше насочена светлина да му е точно над Евангелието, като чете. Намираме се в съседното на Байлово село Белокопци, където имало един стар манастир, който се намираме всъщност и сега ние, посветен на свети пророк Илия. Манастир, който беше в една голяма разруха, нямаше обитатели в последните години, а в древност е бил много посещаван и всъщност дори предхожда селото и голямо желание беше на всички ни и лично на дядо Добри, защото е роден на свети пророк Илия и така особено това, че той е светец, да възстановим отново този манастир в това благолепно състояние, в което е бил. Er stand ziemlich oft vor meiner Gemeindekirche, die ist ja auch hier im Zentrum. Und ehrlich gesagt, ich habe gedacht, das ist eine von der vielen Bettler, der eine gute Tarnung gefunden hat. War ziemlich also interessant, ein alter Mann mit dieser alten Kleidung, so als er ob aus der 18. Jahrhundert entsprungen ist.
Пият, имаш ли билет? Имаше, ама беха изгнили. Тя е яка знам. Да. Оде те в краята. Да. Обли петолек. Е, тука пред нас. Той сега го подменихме, той е нов. Спряхме цялата вода отгоре, сега вече не влиза. Отгоре направихме дренаж. Добре, работи, мокрабо. Предната деца, че го изнесете в тигрия. Той само взял най-добрирал. И върпи изнесете. Дай Боже. Ами аз познавам дядо Добри от преди 20 години като един прекрасен духовен водач. Той дори седейки на стълбището на храм Свети Александър Невски събира всяка стотинка и тя отива по предназначение било за даден храм, било за дечицата, които са в дома на отец Иван в Нови Хан. Било и дори за обикновени училища. Посещавал е нашето село и се е занимавал с благотворителна дейност, като е финансирал църквата Свети Георги на нейната 150 годишнина. В елечните поправяха после в Горни Камарци и село Април на Свети Симеон Съплик. И него сега обстановиме. Кръстова гора, там съм дал илядия, ама колко съм не бъдам, не съм ги изгрял. Хората не могат да повярват, че един старец, който седи в кавички проси пред църква, може да направи такова дарение. Трябваше да дойде момента, в който той да излезна в медиите, че е направил дарение на Александър Невски, на толкова много места, за да могат хората да им се отворят очите, че дядо ми е нещо различно от просек. На 28 септември 2011 година, когато отидохме за храмов празник на малкото манастирче в скита Покров Богородичен, там за първи път го видях дядо и се получи някаква много силна връзка. След това имах големи изкушения, нападения, защото като желаещо да живее монашески живот за Бога монахиня, дявола много нападаше със съмнение, с колебания, с притеснения, дали въобще съм за тука, дали има воля Божия да съм монахиня, дали въобще трябва да съм в манастира. Не знаех дали ще мога да се справя. И се молих на Бога Бог да ми изпрати човек. Дали има воля Божия от него да остана тука или да си ода в света. И след 3 дена, дядо на 2 януари 2012 година, към 10 часа беше сутринта, и дядо идва и ми извика, пък аз бех вътре. И отивам пред него, той ме фаща за ръката и ми казва: Бог ме прати да ти кажа, че той лично за Света Богородица за ръце са те довели тук. И ти си тяхно дете. И те имат грижа за тебе. И ми казаха да ти кажа, от тук да не мърдаш, че друго място на земята няма за тебе. Като чуете от някои Божието, вярвата подиграват. И така полегко дявола е като една болест. Земното училище не е като вечното. And I remember in particular one woman who had a child, maybe 8 or 9, who was very sick. And you could tell just by how the child was acting. And Dobry had an encounter with her that I will never forget. He saw this woman and she came immediately to him and he put his arm around her. And the little boy was by her side and she was saying something to Dobry about the child. Dobry was looking down on him and then his hand was on his head. And then he said a few more words to the woman. And then all of a sudden he had his hand on her shoulder and he cupped his hand around the neck of the child, kind of like that, and started to pray.
думите му бяха: не се тревожи, аз съм се срещал два пътя с Господ. Пак ще се срещна и вест за вас ще нося. Аз почнах да плача, към, нали, много ни е лошо заболяването, няма как да стане. И той вика: ще стане, вярвай, ще стане. Спокойно го кажи, какво ти дай. Че се оправя, че... Че трябва да вярваш? Да. И че Бог... Бог ще ми помогне. Да. You know, in biblical times, whether it was the disciples or Christ himself, and they were walking among the people and they came to him with needs, and that's how the people were coming to him. And it was like happening right in front of my eyes. And I just thought, God, who am I that you would even allow me to be here or see this or even capture it in a photograph? Because it was so tender and so full of God's love. На мене приказки не са ми разказвани. На мене дядо ми ми разказваше притчи. Това е с което съм израсъл. При него приказки, така наречените светски, нямаше. Малцина от нас имат истинското щастие да получат тези безценни дарове. Повече да почувстват, повече да видят, повече да се докоснат. Този тип хора са редки, уникални и различни. Те не могат да бъдат напълно разбрани от нас, нормалните хора. Сигурен съм, че тези хора са изпратени тук, за да отворят очите на душите ни за онова, което става извън пределите на нашето съзнание. Всъщност, всичко е много просто. Всичко, което се случва около нас, си има своята причина. Ние сме свързани с всички и всичко. Всичко около нас е енергия, добра и лоша. От нас зависи по кой път ще поеме. Бог е един. Бог е творец на всичко видимо и невидимо. Конфронтацията между религиите са изцяло човешко творение, защото Бог е любов. Няма религия официална, която да проповядва да мразиш, да хулиш, да убиваш. Защото нравствената система, от която произхожда световните религии, тя е една и съща. Това е Моисеевото законодателство. Това са 10-те Божи заповеди, което е божественият нравствен закон, който е заложен в сърцата и душите на всички човеци. Дядо Добри е познат на цяла България, вече и далеч извън пределите на България. Той посреща хората на входа на най-големия храм в София и в цяла България, Свети Александър Невски. Това, което особено впечатлява, това е, че когато дадеш пари, той ти целува ръка. Чувстваш се ужасно, чувстваш се като човек, който не е достоен за това, което прави, но той го прави толкова финно и толкова нежно и пръска светлина с личността си. Той не е срамежлив, той не желая изявата. Изявата означава Бог да не му приеме това, което е правил досега. Значи, когато вие отидете в църква, не бива да съобщавате, че сте донесли иконата, или че вие я поднасяте пред Бога. Значи той,
той е този, който трябва да види нашия подарък, нали така? И той от тука не желая изявата. Не, че се крие. Той просто не иска. И иска делото му да остане пред Бога. Дявол ли е главик? Ние сме го приели. Бе си влизал до Бога и ядеш по една чинечка. И може да... И не да ядеш много, ако може така... Ти като ме ядеш само леп, нема приядеш, ама... И нещо отгледам, значи ти гледам, за ти не е пълн корем. Ти е леко. Изпитвал съм го, ама... Паднах и не мога да дигна тега. Неотдавна по една наша програма млади хора, графити артисти изрисуваха калкана на един жилищен блок в квартал Хаджи Димитър и по този начин всъщност ни гледат добрите очи на дядо Добри отдалеч, когато минаваме оттам. Още първите дни имаше повече от 2 милиона лайка на самия имидж. По-нататък не знам, не съм ги броил, бяха наистина много. Това показва, че хората имат глад към точно този тип неща. Имат нужда от нещо по-духовно в живота си. Този материализъм по никакъв начин ни не помага. Как се казваш ти? Питър Тимов Ангел. Познаваш ли дядо Добри от църквата? Да. Какво ще кажеш за него? Много е добър. Нали? Живи и здрав да е. Винаги идва времето, когато баляваме Йоса. С течение на времето срещнах личността на дядо Добри. И когато видях дядо Добри, аз веднага го усетих със сърцето, че това е истинския герой. Не само на България, ами... Въобще той дава пример на целия свят какво трябва да се прави и как да се прави. Как човек да си устрои живота, за да стане съвършен. What I came to realize over the years is anything I ever gave him, he kept. He always gave it away. And I thought, that is amazing. And he would in turn always give me something. One time it was 2 loaves of bread. Another time it was a bowl that he had hand carved with a spoon. He put a cross over my head and a necklace. It was, I have his old blue bag he used to carry vegetables in. And you would see him going around the city with that. And those are like precious, precious gifts to me. Much more precious than anything I would have ever given him. Дядо Добри е изключително скромен човек, що се касае до себе си и до живота си. Та той, дарявайки, събирайки милостиня за църквите, живее изцяло на това, което хората му подават. Кой каквото му донесе, това е десет, това се храни. Самия в къщката му, в стайчката му няма нищо друго, освен една черга, която е послала на земята, върху която спи. Едно къче с икони, което си е тук непрестанно се моли. И една печка, която зимата, нали, слага дърва. Няма нищо излишно, абсолютно скромно. В крайна сметка, по този начин, наистина това, което прави, пък дава и пример със себе си, със собствения си живот. Един път бех ходила от Чичо ми, той му е горе къщата на края. Излизаме заедно и той се ложил на рамо притки. Пак за веква бабичка ги носеше тия притки.
И ми каза, че на 94 ли беше, на 5 години, еми то си му е вродено според мене. Той се на болни помагаше на стари, на много то, на един и двама. Wir sollten uns mal vorstellen, im Alter von 95 Jahren in die Berge gehen, Holz zu hacken und für bedürftige Menschen herunterzutragen. Mit 95 Jahren, das ist schon enorm. Menschlich gesehen sagt das eine Menge aus. Mehr als alle Spenden, die er je gemacht hat. Едоличен, управител на България, представи Втора световна война до смъртта си в края на август 43-та година е цар Борис III. Той обаче е роден и отрасъл в България и всички изследователи пишат, че той е по-скоро българин, отколкото немец. На 3 март 41-та година той приема да влезе в уста, защото преценява, че повече не може да отказва. На брега на Дунав стои 680 000 немска армия, която казва, ако не се съгласиш, нахлуваме в България. Я предложил за него. Не му се предложил. Ти си бил войник за него, така ли? Да, по взорета съм се говорил, яме. Той гледа на фирмата и ми гледа в певица. Кажи му нещо на царя. Да го води баща му по неговия път. С милостта към народа. Да ви прекръсти Бог, да ви благослови. When my father died when I was very, very young, as I mentioned, at the age of 6, I was proclaimed king of Bulgaria in 43. Then I was 50 years in exile, and then I came back and became prime minister of our country for 4 years. And there's a lot in between because I'm pretty old at this stage. I think I first met him in 96. I think the people pointed him out to me, and then I've been seeing him because when I go to church, and particularly in Alexander Nevsky, he's usually there. And of course, there's articles about him and things because, as I say, he's really become very famous. I'll send him, when you see him, send him my very, very, very best greetings and congratulations for the publicity he's getting. I mean, that's a nice reward at this age to be recognized, I think is quite wonderful. Участвал в бомбардировките в София на банката, е бил с някакъв негов там колега, войници са били. Я всичко полната, я бе съм пътворения на банката, на покрива горе. Ти беше там? И падат две или три бомби, от която едната бомба цепи банката на две, пада неговия приятел и той го вижда как той е мъртъв долу. Втората бомба го отнася и него и той пада, обаче той остава жив. От две мускета ранила, а мен ма Бог извади. И от този момент
Мама каза, че той вика, като че ли изведнъж повярва в силата Господна. Според мен, Бог се е докоснал, несъмнено, до неговото сърце, виждайки разрухата, страданията, виждайки, че изведнъж всичко може да бъде разрушено за миг по време на бомбардировките в София. Може би, виждайки разрухата, бомбардировките, страданието, смъртта, той е осъзнал, осмислял преходността на всичко суетно в този свят и оценявайки, усещайки Божията крепка десница, която го е избавила да остане жив, го е накарала да се отдаде, да служи на Бога през целия си живот. И на него му беше доста трудно и тежко, защото това не е никак лека задача, особено да го правиш във времена, в които хората гледат със съвсем друго око на това, с присмех, с подигравка. Самата система, полиция, многократно го е, дори ми е гадно да го кажа, но го е прибирала, бръсне глава, брада. Това е абсурдно, но е факт. Но и това не го е спрял. Какво мислиш, какво ще ни пита Господ, като умрем, като сме пред Него? Да ни пита кой какво е, пребил камъчът, глава, тука към спасени щебеца, имаме ангел. И ангел ти казва, да то направи това, да то не се направи. Ама това също, ако ти продължаваш, ще бъде дотъгани при Бога. Скидеш в ага, от земята. Има да си дива на кабани, дека пат. Душата нема, тя не умира. Там отива на кабани, какво е пребил. И то е там вечно. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Смирна Господа да се помогни. Mein größter Wunsch war, dass mich Diado tauft. Wir fragten ihn, ob er das machen würde, und er hat ja gesagt. Die Nacht vor der Taufe war eine lange Nacht. Ich konnte nicht schlafen. Ich war sehr aufgeregt. Am nächsten Morgen sind wir dann alle zu der Kirche gefahren, nach Weilowo, wo auch Diado wohnt. Und dort hat Diado bereits schon gewartet in der Kirche. Alles war schon vorbereitet. Das fand ich schon sehr speziell, weil für mich ist er wie so ein Engel. Und dann kam die Sonne und die ganze Kirche war hell erleuchtet, nur von der Sonne. Großvater Dobre hatte mir zwei Herzenswünsche anvertraut. Der eine war, einmal Jerusalem zu besuchen und der zweite, König Simeon wiederzutreffen. 83 Jahre zuvor war Dobre in der Leibgarde des Königs und hatte dadurch eine tiefe Verbindung zur Königsfamilie. Unser Wunsch, mit ihm Jerusalem zu besuchen, war undenkbar, da er die Strapazen der langen Reise höchstwahrscheinlich nicht überstanden hätte. Daraufhin kontaktierten wir König Simeon und Königin Margarita und luden sie zu seinem 101. Geburtstag nach Bailovo ein. Der König und die Königin nahmen die Einladung sofort an. Das war einer der schönsten Momente, die wir mit ihm teilen durften. Thank you.
Sigurno pomni i pomnite i baštami i, i djadovi. Sigurno. Mi da. Ja sam parvijevo barčak. Mi da. Kada će pati u buštavi. Što u zini, da, da. Sigurno, da. Там отгучит. И да видят, что там пробили люди, много окороты, вечер вортат, выгречили, когда петелна, коротничка, там молодые пиджанты, выгречили, да не прочь. Давай, когда ты один вортат в ванну, а то каждый прав, ты тгачишь. Петер ты тгачил, тгачил, ты тгачил, там живет, ты не тгачил, но прямо полтуйте прочамок. Така и Бог, така одна. Нема ли вера, не... Те ми казват хората, така-така, баща ти събира пари, той проси, така ми казваха. От което аз много се притеснявах и го питам, татко, защо ти просиш? Защо, от какво имаш нужда? А той ми вика, аз не проса, Богдана, аз работя. Сънувах в Елешница, манастира е паднал. И яви ми се майка Богородица и ми рече така, дидеш в Елешница, моя дом пада, ако ти е възможно да почнеш да събираш и да ми го възстановиш. Тега, като не си живото, доброто Бог ти да не живееш. И после, като живееш години, колко вълча, дойде ти признат живето. Дойде признавате, това е на дявол и педели към мен. Така и на тази свет да пушен. Да ти признават и с машините и сега остана на неговите ръп. И ти така, като не слушам бъпъци, ще те вземе дявола, ще останеш главен и ще иде това при бъпъци му се молиш. Така и ти е добил да молят Пана Бога. Да. Разбрали? Да. Candles are so much of what the tradition is, and it's part of worship. I mean, he'd go for that candle, and no matter who was with me, he'd light the first candle, and then he'd hold that candle out, and he'd light everybody else's, till everybody had the light. We could take that example in so many ways, whether we lived in Bulgaria or somewhere else or the United States. That is something that we all should ponder and look at our own lives. He's found true life, and he's found happiness beyond anything that we could ever imagine. Забележете как държи свеща. Ръката му колко е нещо много истинско. Той не е луд, той е с подредена мисъл, той не прави нещо, което не е редно. Той е човек отдаден на Бога по пътя на светиите. Той живее по този начин. За него да има един картоф и половинка хляб, той има всичко. Си живее в друг свят. Това е неговия свят, а ние не можем да се докоснем до него. Той е прав. Върви по своя път. Той е изпратен от Бога. Така мисля. So I think he is absolutely God's messenger in this world. He's now 100 years old, and God has blessed him with a long, long life. And that's a promise in God's word, that men that live for him, he promised them a full life that is full right till the end. And I look at him and I think, my goodness, we are seeing this
servant of God. Who knows? Possibly we've been entertaining, Bulgaria's been entertaining an angel unaware. He could be a saint. All I know is his heart longs after God, and it is truly his. And God, it says God searches the whole world to find one man whose heart is truly his. And for Dobry, that's what I would say. His heart is truly God's. And whatever God tells him to do, he does. And he does it humbly. He doesn't ask for anything, and he takes less, because that's the road that God's called him to walk. Я совчелен смертные грехове, не лажи, не крадни, не предубудейство. Че уничтожава и семейство, то всичко то. Най-хубавият ми спомен е бил тогава, когато той беше при нас. Най-хубавият ми спомен. И като тръгвахме в храма, аз съм била на 6-7 години сигурно, той винаги ме гушкаше и вече съм била голяма. Краката ми опираха долу, долу, и мама се казваше, стига си я носил така, тя е голяма. Докато той не ме прегръщаше е така, аз не заспивах. Така ли е, че за мен дядо ми не е мъртв. Той си живее и ще живее толкова, колкото ние искаме да живее. Когато го забравиме, тогава всичко ще свърши. Всеки ден една вселена умира някъде там, но се ражда друга. Край не настъпва, а само промяна. Нещо свършва, но друго започва. Всеки един от нас идва тук със своята мисия и нищо, което се случва по пътя му, не е случайно. We are already in Bailovo to see by Dobri Dobrev, who was a soldier with King Boris III. Here we found him in the mountain as a shepherd. Fly!
before.